Здравейте, приятели! Отново се включваме. Ето и водещия да каже няколко думи за днешния риболов. Какви са му впечатленията? Значи, здравейте отново. В момента към обяд. Времето е ултра променливо. Но имаме взимания на хищни риби. За съжаление са малки и ги пускаме обратно. Но това ни показва, че може да има и големи хищни риби, които с удоволствие чакаме да хванем. В момента съм тук на нещо като полуостровче, на Припет така. Превръсква, подухва и всеки момент чакаме екшън. Това за сега от мене. Вижте там ония колега прави да видим и страшен другия улов колега. на белица, оклей.